Здравейте, мили дами! Днес исках да направя видео да обясня защо ние се страхуваме да вдигаме тежести, да ходиме на фитнес, какъв е основният страх, който имаме. Това е, че всъщност ще станем големи или бълки, както ние казваме на английски. Исках да ви убедя, че това не може да се случи. Често получавам от моите клиенти въпрос, но моля ви, нека да тренираме, нека да не вдигаме много тежко, нека вместо 4 кг дъмбъл да вдигнем 2 кг, може би 4 е много голямо. Жените се притесняват винаги, че те ще получат този облик, който виждам някой път в социалните мрежи, жени, които са много големи, с огромни гърбове, мускули, крака и така нататък. Исках да ви кажа, че това много трудно се постига поради няколко причини. Първо, жените като цяло нямаме толкова много тестостерон, колкото мъжете, за да може нашите мускули да израстат по този начин. Така сме направени по природа. Второ, ние не ядеме до толкова протеин и храна, за да може да позволим на този мускул да порасне толкова много. Помнете, когато ние порастваме, ние натрупваме мазнина. Повечето хора, които са много големи, са дебели. Те не са големи на мускул. Така че не се притеснявайте, че мускул ще порасне толкова много, че вие ще приличате на някоя голяма щангистка. Това няма да се получи. Тези хора, които виждате, са, да кажем, на стероиди, те тренират ежедневно, това им е работата, от сутрин до вечер, почивки, това е единствено нещо, което се занимават, наблюдават как се хранят. Ние не говорим за това, ние говорим за едно здравословно тяло, което искаме да постигнем. Аз тренирам от 15 години, не съм имала никога случай, когато хората са ми казвали, ти изглеждаш много голяма, не си красива по този начин. Напротив, хората ми дават комплименти за това, че тялото ти моето тяло е стегнато, здраво, изглежда здравословно и healthy, както казвам на английски. Така че не се притеснявайте. Ние не говорим тук за едни тренировки, които вие ще започнете по 2 часа на ден, 5 пъти в седмица, така нататък. Говорим за едно хубаво трениране от примерно 40 минути, 3 пъти в седмицата, 4, което е единствено нещо, което би направило да ви подобри здравословното състояние, да направи тялото ви по-стегнато, по-красиво, по-изящно. Нещо, на което вие сами ще се възхищавате, което е най-важното и на първо място. Няма да имат тези отпуснати ръце, които като махате тук нещо се поклаща. Като цяло, ние се бориме за това да не губиме мускулна маса, отколкото да натрупваме такава. С годините все повече и повече ние натрупваме мазнина и губиме мускул, така че нашите тренировки на жени, особено след 30 годишна възраст, са по-скоро насочени към това да запазиме каквото имаме и да го запазиме хубаво изтегнато, да работим срещу гравитацията също, отколкото да ставаме по-големи здрави жени, както казваме. Исках да кажа също, че много жени така се страхуват, като са във фитнеса, нали? Нека да не вдигаме, това е много тежко, 4 кг, как ще вдигна 4 кг, как ще вдигна 5 кг, как така ще клекна, нали? Дайте първо да почнем само, с тялото. На всички тези жени и мои клиентки аз напомням едно нещо. Вие сте майки, повечето от които в едната ръка сте хванали едното си дете, което е 15 кг. В другото сте хванали новороденото си бебе, което вече е 3-4 кг, ако не и 5. С тях клякате, ставате, храните ги, пък на един крак, вдигате, носите чанти и така нататък. Майчиният инстинкт, така сме направили, но вие дори не го усещате, че вдигате такава голяма тежест. Това го правите ежедневно. Как ще отидете на фитнес, ще вдигнете 4 кг и се притеснявате, че вашия мускул ще стане толкова голям, че всеки ще го забележи, нали? Направете съпоставка. Ако това го правите ежедневно, същото ако отидете на фитнес и нямате тези деца и просто вдигате подобна тежест, просто ще станете по-здрави, по-енергични и по-чудесно изглеждащи. Така че не се притеснявайте, тренирайте, стремете си 3-4 пъти в седмицата, физическа натовареност, която да поддържа духа ви, тялото ви, стимулира равновесието на хормоните ви и така нататък. Не се притеснявайте, напротив, тренирайте, дали в къщи, дали в фитнес. Аз съм тук, ако искате да тренирате от вкъщи. Имам безкрайно много клиенти по цял свят, които тренират с мене онлайн. Не ви трябва много оборудване, еквипмент и така нататък. Трябва ви 40 минутки на ден, в които да подобрите вашето тяло. Хубав ден на всички!